Здравейте, прекрасни цветни хора! Днес темата ще бъде защо стареем и какви са всъщност основните фактори, които могат да забавят нашето стареене. Ако темата ви интересува, останете с мен. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Още от векове човечеството се вълнува от тази тема. Стареенето. Защо стареем? От времето на гръцката митология, Клеопатра, различни легенди, жива вода, еликсир за дълъг живот и така нататък, тази тема може да се каже е била винаги актуална. Човечеството винаги се е вълнувало и се е интересувало по-скоро от това по какъв начин можем да удължим нашето пребиваване. И така, сега ще ви запозная с 3 основни фактора, които благоприятстват за нашето дълголетие, така да се каже. Но всички са обединени всъщност в едно. Нарича се деметилация на клетката. Какво означава това? Първо, изхвърляне на мъртвите, вече негодни клетки от организма, като се има в предвид, ако става въпрос за кожа, изфолиране на кожата, естествено по натурален начин, а в вътрешната система, преди всичко се отнася за пушачите, белите дробове, вътрешни органи, всеки орган си има своята оздравителна система, хайде така да я наричем. И ние, ако се погрижим за това, се получава един удължаване на нашият житейски процес. И в съответствие на това нашето пребиваване става по-дълготрайно. Номер 2. Стресът. В момент, в който един организъм е подложен в стресови ситуации, среди билото семейна или работна, системата работи по този начин, че на психосоматична основа здравата клетка се превръща в ракова. Най-благоприятното нещо, което можем да направим, освен отделяне от средата, е да направим така, че чрез различни практики или систематични утвърждения, влизане в състояние да живеем чрез радостта. По този начин ние, увредените клетки, ги насищаме, така да се каже, с позитив и се получава оздравителен процес. Дори е направено такова изследване на дълголетници, които са живели над 100 години. Всички са имали своите животи, травми и така нататък, но на въпроса какъв е бил техният живот, всички са отговорили по един и същ начин. Щастлив. Това е всичко от мен. Така подготвям програма на тази тема. Все още нямам дата, за която ще бъде изготвена и пусната за хората, които искат да я закупят, но го имам така като идея, понеже наистина много така практики имам за даване, така да се каже, чрез които всъщност наистина можем да направим така, че да удължиме нашия живот. Това беше всичко от мен за днес. Аз съм Елица Петрова Дзеляни, арт-терапевт, коуч и позитивен психолог. Чао, чао и прекрасна цветна вечер от мен.